بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Rabbi зидни علما. Наистина, хвалата принадлежи на Аллах. Ние възхваляваме Аллах и търсим помощ и опрощение от Него. Прибягваме към защитата на Аллах от злините в душите ни и прегрешенията в делата ни. Когато Аллах напъти в правия път, никой не може да го отклони. И когато Аллах отклони от правия път, никой не може да го насочи във верния път. Свидетелствам, че няма друг достоен за поклонение освен Аллах. Един е Той и няма съдружници. Свидетелствам също така, че Мухаммед салаллаху алейхи веселем е негов раб и пратеник. И както Муса алейхи салату веселам се е обърнал към Всевишния всемогъщ Аллах със словата: „Повелителю, разтвори градта ми и улесни моята мисия и развържи възела на езика ми, за да разбират словото ми. Повелителю, надбави ми знание“. Всевишният всемогъщ Аллах е казал в сура Ал-Ахзаб: „О, вие, които повярвахте, бойте се от Аллах и изричайте правдиви слова, тогава Той ще поправи делата ви и ще опрости греховете ви“. Който се покорява на Аллах и на Неговия пратеник, той постига велико избавление. И е казал още всемогъщия и велик Аллах в сура Ал-Бакара: „И не смесвайте истината с лъжата, и не скривайте истината, когато я знаете“. И е казал Всевишния Аллах: „Помнете моята благодат, с която ви обсипах, и спазвайте своя обет към мен, за да спазвам и аз своя обет към вас. И само от мен се страхувайте“. И нататък: „Есаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракатух“. Скъпи братя, днес с позволението на Аллах, пречист е Той и Всевишен, ще продължим с изучаването на хадисите от 11 глава на книга за вярата и иман от сборника Сахих на имам Муслим рахимехуллаху та'аля, както я озаглавил имам Ан-Невави рахимехуллах, а именно глава 11. Доказателството за действителното приемане на исляма от онзи, който се намира на смъртния си одър, докато не започне да издава предсмъртните хрипове, и отмяна на разрешението да се търси от Аллах опрощение за езичниците мушрикин, а така също и доказателството, че който умира като езичник мушрик е от обитателите на Джехеннема и никакво посредничество не ще го избави от това. В предишната лекция направихме разбор на вторият хадис от тази глава, хадис номер 133. Днес с позволението на Всемогъщия и велик Аллах ще продължим с следващите хадиси. И така, имам Муслим рахимехуллаху та'аля е казал: „Хаддethана Мухаммад бн Аббадин ва бн Аби Умара قال حدثنا مروان عن يزيد وهو ابن كيسان عن أبي حازم عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمه عند الموت: قل لا إله إلا الله أشهد لك بها يوم القيامة فأبى فأنزل الله إنك لا تهدي من أحببت الآية“. На нас ни предадоха Мухамед ибн Аббад и ибн Абу Омар, които са казали: „На нас ни предаде Марван от Язид ибн Кайсан, а той е предал от Абу Хазим, а той от Абу Хурейра,
който е предал, че пратеникът на Аллах, салаллаху алейхи васелем, е казал на своя чичо преди смъртта му: кажи ла илаха иллаллах. Няма друг достоен за поклонение, освен Аллах. И аз ще свидетелствам в твоя полза за това в деня Каямет. Той, Абу Талиб, отказал и тогава Всевишния Аллах ни спослал следният аят: наистина ти не можеш да напътстваш правия път, когото обичаш. Това е аят от сура Ал-Касас, 28-56 и така до края на аята. И вторият хадис. حدثنا محمد بن حاتم بن ميمون حدثنا يحيى بن سعيد حدثنا يزيد بن كيسان عن أبي حازم الأشجاعي عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمه قل لا إله إلا الله أشهد لك بها يوم القيامة قال لولا أن تعيرني قريش يقولون إنما حمله على ذلك الجزاع لا أقررت بها عينك فأنزل الله إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. На нас ни предаде Мухамед ибн Хатим ибн Маймун, който е казал. На нас ни предаде Яхя ибн Саид, който е казал. На нас ни предаде Язид ибн Кайсан от Абу Хазим ал-Ашджаи, а той от Абу Хурейра, който е казал, че пратеникът на Аллах е казал на своя чичо преди смъртта му: кажи ла илаха иллаллах. Няма друг достоен за поклонение, освен Аллах. И аз ще свидетелствам в твоя полза за това в деня Каямет. Той, Абу Талиб, казал: ако корейшите не биха ме укорявали, казвайки към това го е подтикнало отчаянието му, то аз бих утешил с произнасянето на тези слова твоите очи. След това Всевишния Аллах ни спослал аета: наистина ти не можеш да напътстваш в правия път, когото обичаш. Само Аллах напътва в правия път, когото пожелае. Той най-добре знае напътените. Сура Ал-Касас, 28-56 аят. Сега с позволението на Аллах пречисте, той и Всевишен, ще преминем към разбор на първия от хадисите. И така имам Муслим, рахимахуллаху та'аля, е казал: на нас ни предадоха Мухамед ибн Аббад и ибн Абу Омар. Мухамед ибн Аббад. Неговото пълно име е Мухамед ибн Аббад ибн Аз-Забрикан ал-Мекки, а неговото прозвище куния е Абу Абдуллах. Той е по-известен с името Мухамед ибн Аббад ал-Мекки и е популярен още с името Нисба ал-Мекки. Живял е в Багдад и Мекка. Той е предавал хадиси от Марван ибн Муавия, от Суфян ибн Уяйн ал-Хилали, от Хатим ибн Исмаил ал-Хайраси и много други. А от него хадиси са предавали Ал-Бухари и Муслим, и Ат-Термизи, и Ал-Байхаки, и Ан-Насаи, и Ахмед ибн Саид ад-Дарими, и Ахмед ибн Ханбал аш-Шейбани, и Сулейман ибн Тауба ан-Нахравани, и Ахмед ибн Али ал-Марвази и други. В Ат-Такриб за него е казано: той е правдив, но понякога допускаш грешки. Судук Яхим от 10-та категория Табакат. Мухамед ибн Аббад ал-Меки е починал в края на месец Зулхиджа през 234 година по хиджри в Багдад. Авторът на сборника Сахих имам Муслим, рахимехуллаху та'аля, е предал хадиси от него в книга за вярата Ал-Иман, в книга за намаза, на 2 места в книга за търговските сделки и на 2 места в книга за напитките. Ибн Абу Омар. Неговото пълно име е Мухамед ибн Яхя ибн Абу Омар ал-Адани, а прозвището му куния е Абу Абдуллах.
По-известен е с името Мухамед ибн Абу Омар ал-Адани и е популярен още с името Нисба ал-Меки и ал-Мадани. Той е хафиз и е живял в Мекка. Предавал е хадиси от Марван ибн Муавия и Фудайл ибн Ияд от Абу Муавия и други. А хадиси от него са предавали Муслим и Ат-Търмизи и Ан-Насаи и Ал-Байхаки и Хилал ибн Алай. Също така от него хадиси е предавал синът му Абдуллах ибн Мухамед ибн Абу Омар. Абу Хатим ар-Рази е казал: той е правдив судук, но е проявявал известна небрежност. В Ат-Такриб за него е казано: той е правдив судук от 10-та категория табакат. Починал е в края на месец Зулхиджа след празника Курбан Байрам през 243 година по хиджри. Общият брой на разделите, в които авторът на сборника Сахих имам Муслим рахимахуллаху та'аля е предал хадиси от Мухамед ибн Яхя ибн Абу Омар ал-Адани, са 11 раздела баб. Тук тълкователите на сборника Сахих посочват, че ползата от това свързване на двамата разказвачи авторът имам Муслим е направил, за да се укрепи веригата на предаване иснад, тъй като и двамата са правдиви судук. Те двамата, Мухамед ибн Аббад ал-Макки и Мухамед ибн Абу Омар ал-Макки, са казали: на нас ни предаде Марван. Неговото име е Марван ибн Муавия ибн ал-Харис ибн Есма ал-Фазари ал-Куфи, а прозвището му куния е Абу Абдуллах, а родословието му Низба е свързано с Куфа и е живял в Мекка. Той е хафиз и много обширен в разказа риваят на хадисите. Той е предавал хадиси от Абу Малик ал-Ашджаи, от Язид ибн Кайсан, от Асим ибн Сюлейман ал-Ахвал и много други. А от него хадиси са предавали авторите на 6 сборника Кутубуситте и Сувейт ибн Саид и ибн Абу Омар и други. В Ат-Такриб за него е казано следното: той е хафиз, заслужаващ доверие сикатун, но е използвал тадлис при имената на шейховете. Той е от 8-ма категория табакат. Починал е внезапно, ден преди да настъпи денят Тарвия през 193 година по хиджри. Общият брой на разделите, в които авторът на сборника Сахих имам Муслим рахимахуллаху та'аля е предал хадиси от Марван ибн Муавия ал-Фазари, са 13 раздела баб. Марван ибн Муавия ал-Фазари е предал от Язид. Неговото име е Язид ибн Кайсан ал-Яшкори ал-Аслями, а неговото прозвище куния е Абу Исмаил, Абу Мунейн. По-известен е с името Язид ибн Кайсан ал-Яшкори и е популярен още с името Нисба ал-Аслями ал-Куфи ал-Яшкори. Живял е в Куфа. Той е предавал хадиси от Абу Хазим Салман ал-Ашджаи, от Ма'абат Абу ал-Азхар и други. А от него хадиси са предавали Муслим и Абдуллах, синът на имам Ахмед ибн Ханбал, и Халаф ибн Халифа, и Марван ибн Муавия, и Яхя ибн Саид ал-Каттан, и Суфян ибн Уяйна ал-Хилали, и Абдул Вахид ибн Зияд и други. Яхя ибн Маин и Ан-Насаи са казали за него: той е заслужаващ доверие сикатун. В Ат-Такриб за него е казано: той е правдив, но понякога е допускал грешки и е от 6-та категория табакат. Никой не е посочил датата на неговата смърт. Общият брой на разделите, в които автора на сборника Сахих имам Муслим рахимахуллаху та'аля предал хадиси от Язид ибн Кайсан ал-Яшкори, са приблизително 6 раздела баб. И тук след името Язид автора имам Муслим рахимахуллаху та'аля е посочил, че това е Язид ибн Кайсан. Имам Муслим рахимахуллаху та'аля не е чул от своя шейх нисбата или така нареченото родословие на Язид ибн Кайсан, а го е добавил от себе си. Той е подходил
твърде внимателно, за да избегне изричането на лъжа за своя шейх, а нуждата от представяне на родословието е била заради запознаването с него и поради тази причина той е казал и той е. Всичко това идва от благочестието на имам Муслим, рахимехуллаху та'аля. Язид ибн Кайсан е предал от Абу Хазим. Неговото име е Язид ибн Кайсан ал-Яшкори, Абу Хазим Салман ал-Ашджаи, освободен роб от Азза, той е от Куфа. 5 години е седял на обучение при Абу Хурейра. Той е предавал хадиси от Абу Хурейра, от Ал-Хасан и от Ал-Хусейн, внуците на пейгамберът, алейхиссалату вассалам, и от Абдуллах ибн Омар. От него хадиси са предавали авторите на 6 сборника, кутубусите, и Язид ибн Кайсан, и Сюлейман ибн Михран ал-Ламаш, и Фудайл ибн Газван, и много други. Ахмед ибн Ханбал и Яхя ибн Маин са казали за него следното. Той е заслужаващ доверие сикатун. В Ет-Такриб за него е казано, той е заслужаващ доверие сикатун от 3-та категория табакат. Починал е в 100-ната година по хиджри. Общия брой на разделите, в които автора на сборника Сахих имам Муслим, рахимехуллаху та'аля, предал хадис от Абу Хазим Салман ал-Ашджаи, са приблизително 5 раздела баб. Абу Хазим Салман ал-Ашджаи е предал от Абу Хурейра, който е казал: Кале Расулуллахи саллаллаху алейхи васеллем لعمه عند الموت قل لا إله إلا الله أشهد لك بها يوم القيامة فأبى فأنزل الله إنك لا تهدي من أحببت الآية. Абу Хазим Салман ал-Ашджаи е предал от Абу Хурейра, който е предал, че пейгамберът алейхиссалату вассалам е казал на своя чичо, преди да се появят признаците на смъртта му: О, чичо, кажи ля иляха илаллах, няма друг достоен за поклонение, освен Аллах, и аз ще свидетелствам в твоя полза за това в деня Каямет. Денят, в който ще бъдат представени пред Аллах, пречисте Той Всевишен за равносметка и обсъждане делата. Ден, в който нито богатството, нито децата ще бъдат от полза. В този ден полза ще имат делата на онзи, който се яви при всемогъщия и велик Аллах с сърце свободно от политеизма ширк. Той, Абу Талиб, отказал, т.е. чичото на пейгамберът, алейхиссалату вассалам, се въздържал да изрече словата на теохид от страх, че корейшите ще го укорят за това. И пейгамберът, алейхиссалату вассалам, изразил своето съжаление за липсата на вяра ал-иман в чичо му. Когато той умирал в неверието ширк, въпреки че е защитавал пратеника на Аллах, саллаллаху алейхи васеллем, и го е подкрепил през целия си живот. И тогава Всевишний и всемогъщ Аллах, упреквайки своя пейгамбер, саллаллаху алейхи васеллем, за изразеното от него съжаление, ни спослал следният аят. Наистина, ти не можеш да напътстваш в правия път, когато обичаш. Само Аллах напътства в правия път, когато пожелае. Той най-добре знае напътените. Сура Ал-Касас 28-56 аят. Тоест, о Мухамед, ти се надяваш да напътиш в правия път своя чичо заради родниската му връзка с теб, но напътствието в правия път е в ръцете на всемогъщия и велик Аллах. Той напътства в правия път, когато пожелае, и отклонява от правия път, когато пожелае. В това има мъдрост, а от теб зависи само да предадеш посланието изцяло. Сега, с позволението на Аллах, пречист е Той, ще преминем към разбор на вторият от хадисите. И така имам Муслим, рахимехуллаху та'аля, е казал: на нас ни предаде Мухамед ибн Хатим ибн Меймун, неговото име Мухамед ибн Хатим ибн Меймун ал-Марвази, а неговото прозвище куния е Абу Абдулlah и е популярен още с името Низба ал-Марвази и ал-Багдади.
Той е предавал хадиси от Яхя ибн Саид ал-Каттан, Вакия ибн ал-Джаррах, Исмаил ибн Улейя ал-Асади, Суфян ибн Уяйна ал-Хилали и други. От него са предавали хадиси Муслим, Абу Дауд, Ахмед ибн ал-Хасан ас-Суфи и други. За него Абу ал-Хасан Али ибн Омар ад-Даракутни и Ибн Ади ибн Сабит ал-Ансари са казали: той е заслужаващ доверие, сикатун. В Ат-Такриб за него е казано: той е правдив судук, може би имал догадки, илюзии, аухам и за това да е грешал, но е добродетелен и е от 10-та категория, табакат. Починал е в 235 година по хиджри. Общият брой на разделите, в които автора на сборника Сахих имам Муслим, Рахимехуллаху Та'аля, е предал хадиси от него, са 11 раздела баб. Мухамед ибн Хатем ибн Меймон е казал: на нас ни предаде Яхя ибн Саид ал-Каттан. Неговото име е Яхя ибн Саид ибн Фаррух ал-Каттан, но е по-известен с името Яхя ибн Саид ал-Каттан. А неговото прозвище куния е Абу Саид. Популярен още с името Низба ал-Басри и ат-Тамими. Роден е в Басра през 120 година по хиджри. Той е заслужаващ доверие, надежден, сикатун и перфектен, точен, мутқинун, хафиз, имам за подражание. Той е един от водачите на хората в своето време, благочестив хафиз, добродетелен и проницателен в религията и науката. Той е този, който е проправил пътя на учените от Ирак да записват хадисите и е изследвал веригата Ал-Джаррах, т.е. Ал-Джарх ве Та'дил, предаване, отхвърляне на слабите разказвачи. Един от имамите в науката, т.е. на тази наука, Ал-Джарх ве Та'дил, възражение, отвод или отхвърляне и потвърждение, или с други думи казано, това е дискредитиране или признаване надежността и достоинството на човека. Той е предавал хадиси от Осман ибн Гияс, Сулейман ибн Тархан, Яхя ибн Саид ал-Ансари и други. От него са предавали хадиси авторите на 6 сборника, кутубусите, Шуаба ибн Хаджадж, ибн Алвард ал-Атаки и други. За него в Ат-Такриб е казано следното: той е заслужаващ доверие, сикатун и перфектен, точен, мутқинун, хафиз, имам за подражание от 9-та категория, табакат. Починал е в Басра през 198 година по хиджри на 78 годишна възраст. Общият брой на разделите, в които автора на сборника Сахих имам Муслим, рахимехуллаху та'аля, предал хадиси от Яхя ибн Саид ал-Каттан, са приблизително 13 раздела баб. Мухамед ал-Амин ал-Харари е казал във своя шарх Сахих Муслим следното: целта на автора имам Муслим, рахимехуллаху та'аля, при представянето на тази верига от разказвачи е да разясни допълнителната версия Мутабаат от Яхя ибн Саид ал-Каттан на варианта от Марван ибн Муави ал-Фазари в разказа на този хадис, предаден от Язид ибн Кайсан. И ползата от тази допълнителна версия Мутабаат е да засили първата верига на предаване Иснад, тъй като Яхя ибн Саид ал-Каттан е по-надежден и е заслужаващ доверие, сикатун, точен, мутқинун, докато Марван ибн Муави ал-Фазари е заслужаващ доверие, сикатун, но е използвал тедлис при имената на шейховете. Той също е предал от Язид ибн Кайсан под формата на ан-ана, което означава от, а Яхя ибн Саид ал-Каттан е предавал под формата на контакт, комуникация, иттисал. Това е на страница на 230 във втори том на тълкуването Шарх Сахих Муслим на имам Мухамед ал-Амин ал-Харари.
حدثنا يزيد بن كيسان عن أبي حازم الأشجعي عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمه قل لا إله إلا الله أشهد لك بها يوم القيامة قال لولا أن تعيرني قريش يقولون إنما حمله على ذلك الحزع لا أقررت بها عينك فأنزل الله إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Яхя ибн Саид ал-Каттан е казал: на нас ни предаде Язид ибн Кайсан ал-Яшкори от Абу Хазим Салман ал-Ашджаи. И тук искам да ви припомня думите на имам ан-Навави рахимехуллаху та'аля, който е казал: в веригата на предаване Иснад в хадис номер 134 се посочва, че Абу Хазим е предал от Сахъл, а той от Абу Хурейра. Вече споменахме, че Абу Хазим е разказвач, рави и е предавал от Абу Хурейра и неговото име е Салман, освободен роб от Азза ал-Ашджаи. А що се отнася до другия Абу Хазим, който е предал от Сахъл ибн Саад, хадис номер 135, то неговото име е Селяма ибн Динар ал-Арадж. И така Абу Хазим Салман ал-Ашджаи е предал от Абу Хурейра, който е предал, че пратеника на Аллах саллаллаху алейхи васелем е казал на своя чичо Абу Талиб преди да настъпи смъртта му: о, чичо, кажи ла илаха илlallah. Няма друг достоен за поклонение, освен Аллах. И посредством тези слова аз ще свидетелствам в твоя полза за това в деня Каямет. Той, Абу Талиб, казал: ако не бе страхът, че корейшите биха ме укорявали и засрамили, казвайки, към произнасянето на тези слова го е подтикнало отсъствието на твърдост и търпение, както и отчаянието му, то аз бих утешил с произнасянето на тези слова твоите очи. След това Всевишний и Всемогъщ Аллах е ниспослал аета: наистина ти не можеш да напътстваш в правия път, когото обичаш. Само Аллах напътва в правия път, когото пожелае. Той най-добре знае на пътените. Сура Ал-Касас, 28-56 аят. И сега нека се запитаме: какво е пречело на Абу Талиб да изрече тези слова? Той се страхува от порицанието на неговите съплеменници. Какво ще кажат те? Те ще го упрекнат, че не е издържал и не е проявил търпение и е проявил малодушие. Той е казал: аз се страхувам, че с това те ще ме подиграват. Колко велик е Аллах, пречист е Той и Всевишен. В какъв момент, за какво мисли този човек? Какво те интересува как ще те упрекнат, подиграват, та ти вече си отиваш от този свят завинаги? Ти ще застанеш пред своя Създател, а за какво мислиш? Абу Талиб е казал: ако не ме засрамят и порицаят, то аз бих утешил с произнасянето на тези слова твоите очи. На Абу Талиб не е било дадено да изрече тези слова. И защо ли? Защо Всемогъщия и велик Аллах не му е помогнал и не го е наставил на правия път в този изключително важен момент? Всичко е според мъдростта на Всемогъщия и велик Аллах. Не просто така Всевишния Аллах не е поискал да го настави на правия път. Тук има едно много тънко указание. И това е, че Абу Талиб е казал: ако не ме засрамят и порицаят, то аз бих утешил с произнасянето на тези слова твоите очи. Тоест, той не заради Всевишния Аллах е щял да произнесе тези слова. На него му е попречило да произнесе тези слова привързаността към хората, страхът от порицанието, което ще му изразят хората. Това означава, че ако той бе изрекал тези слова, то би го сторил неискрено, а се отказал да изрече тези слова заради хората, страхувайки се от тяхното порицание.
Що се отнася до фразата, изречена от Абу Талиб, то аз бих утешил с произнасянето на тези слова твоите очи. То най-доброто обяснение, което може да се каже за нея, това са думите на Абу Ал-Аббас Саалаб, който е казал следното. Значението на израза «Нека Аллах да зарадва очите му» означава, че Аллах му е позволил да постигне онова, което той е искал. Аллах го е сторил да бъде доволен, за да не гледат неговите очи към нещо повече и да не очакват още нещо. Това в общи линии е значението на тази фраза. Но какъв е нейният смисъл и откъде произлиза? В човека има два вида сълзи. Едните са студени сълзи, а другите са горещи сълзи. Студените сълзи са налични, когато човека се радва, т.е. от наслада на него му текат сълзи. И заради това арабите казват Акарраллаху айнека. Нека Аллах стори прохладни твоите очи, т.е. да има сълзи на радост, удовлетворение, което означава нека Аллах ти покаже онова, което за теб ще е радостно и доволство. А що се отнася до горещите сълзи, то те са налични, когато за човека настъпва печал и мъка, и затова арабите казват Асханаллаху айнека. Нека Аллах стори очите му горещи, т.е. да текат горещи сълзи, когато има беда и скръб или нещастие. И Всевишния Аллах знае най-добре. Това е тълкованието на имам Ан-Навави в Минхадж Шарх Сахих Муслим Ал-Хаджадж, том 1, страница 217. Акулу قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. И след като ви казах тези мои думи, отправям дуа към великия Аллах да опрости на мен и на вас всички грехове. Затова отправяйте дуа за опрощение към него, защото наистина той е всеопрощаващ и милосърден. Вассаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху.